Заобиколена от 120 хектара лозя, винарска изба край Еленово е впечатляваща комбинация между архитектура и климат за отглеждането на грозде. Днес стартираме сезона на прибиране на гроздето с Браут 9070L. Намираме се в стопанството на много важен клиент за нас, който разполага с трактори и комбайни New Holland. Ние сме много добре известни и с нашите гроздокомбайни. Имаме богат опит, разполагаме с иновационен център във Франция и сме много горди да имаме този модел в България за демонстрации, презентации и да увеличим продуктивността при прибирането на гроздовата реколта във вашата страна. Това е машина, която е с двигател FPT, 164 конски сили, разполага с 14 тръскащи пръти, като може да бъдат дооборудвани още 4 броя допълнителни, като тръскащите пръти съответно се използват за регулиране на височината, от която събираме гроздето. Е изключително производителна, една от топ моделите в портфолиото на гроздокомбайни от New Holland, като дневната производителност, която може да достигне е над 60, дори 70 декара, в зависимост от сорта грозде, който берем, съответно и добива в масива. Гроздокомбайнът 9070L е оборудван с 3 различни системи за прибиране на гроздето. Първата от тях, това са горни и долни вентилатори, като при тях събираме гроздето и е възможно да има остатъци от листа или от малки дървени пръчки, малко от леторастлите. Втората система, с която може да работи машината, това е така нареченият дестемер или ронкаща чепкоотделителна система. При него наблюдаваме изключително чисто прибиране на гроздето, като се прибират само зърната и на места можем да наблюдаваме остатъци от листа, можем да наблюдаваме малки дървени остатъци, които са останали от лозите. И третата система, която се нарича OptiGrape 2, най-новото, което е пуснато от New Holland, това са така наречените тип сортиращи дъски, или в случая при нас тази дъска е заменена от валци, които транспортират гроздето и имаме допълнителен вентилатор, който издухва дори и най-малките вече остатъци от листа и от дървени пръчки, като се събират най-добрите грозденца от самия лозов масив. Дори тези, които са болни, ставидизирали, те се изхвърлят от машината. Това се използва само за най-висококачественото производство на вина в избите. Най-голямото предимство е събиращата система Noria, при която нямаме загуби. Smart Steer, системата за автоматично управление, осигурява изключителен комфорт на водача. От този сезон избата и прилежащия към нея лозов масив работи ново попълнение трактор от най-новата серия специализирани трактори T4 100N. Защо е подходящ той за тях? Тъй като междуредовото разстояние, което те обработват, е 2,20 и за да могат да имат по-сигурна зона за обработка и съответно да няма нараняване по лозята и съответно по гроздовете, предпочетоха да се възползват от средният по-тесен модел на тракторите. Тракторът е снабден с двигател FPT 3,4 или 3,6 литра. В случая трактора, в който се намирам, модел T400N, е с 3,6 литровият двигател от 100 конски сили. Можем да развием с този трактор 407 Нм при само 1300 оборота, което прави трактора изключително икономичен. Това, което мога да кажа за скоростната кутия на тази машина е, че е от най-високо ниво за моделите или, както ние наричаме машината, Dual Command, която разполага с 32 предни и 16 задни скорости, разпределени в различен тип диапазони. Машината разполага с Power Shuttle или това означава, че ние имаме възможност да сменяме дирекцията напред или назад съответно. Имаме най-новата кабина на пазара, която е и тракторът преди 2 години. Мога само да спомена, че спечели трактор на годината за специализирани трактори на световното изложение Агритехника. Имаме изключително голяма, удобна, широка кабина. Новост при машините е, че подът вече е плосък
нямаме този тунел на скоростната кутия, който преди разполагаше стария модел на тези трактори. Това прави и осигурява повече място за краката на оператора. Педалите за съединител и за спирачки вече са окачени под кормилната колона, които също допринасят за повече място на оператора. Имаме нов джойстик, който може да управлява хидравликата, имаме нов лост за управление на скоростите, изключително ергономични и лесни за работа. Този трактор и тези модели на специализираните ни машини, било то F, N или V, за различните приложения, които да се използват съответно за лозя, или за овощни градини, или за зеленчуци, разполагат с най-голямата хидравлична помпа на пазара от 8,83 литра и дори тези 80 литра са наистина най-големите на пазара, които се предлагат. Това от своя страна ни позволява да работим с всякакъв вид прикачни инвентари, изискващи по-голям дебит на хидравличните помпи. Машината също така е оборудвана с електрохидравлични клапани, което е голям плюс за нея и ни позволява по-прецизно да правим регулирането на прикачните инвентари, нещо, което не се предлага от голяма част от конкурентните брандове. Колкото и безпогрешните са тракторите New Holland, те постоянно биват доусъвършенствани. За първи път съм в България, за да се срещна с нашите клиенти, като идеята е да разберем какво можем да подобрим в машините. Искаме те да са все по-добри.